Бъд Спенсър, Джина Равере. И други. Оператор Алфио Контини. Музика Енджел Оливер Пина. Сценарий Джузепе Полици. Режисьор Джузепе Полици. Какво става с машиниста? Най-сетне се измъквам от батака. 30. Къде се измъкваш от къв батак, я се виж? Ако изгуби, става прислужник при индианец. Какво ще му прислужва на индианеца? Още 50 так за нахалствата. Има едно старо правило в покера. Пожелай късмет на врага, ще имаш и ти. Това от наръчника на конекрадеца ли е? Той може да различава само картите. Ако чете вестника, 2 часа чете само името и 2 часа датата. Мълчи, че мисля. 300. Я виж ти. Мислял. Затова ли штрака нещо в главата му? А кажете, той я знаете ли го? Влиза, значи, Джо в бара и когато излиза, гледа коня му някой го боядисал в жълто. Джо, разбира се, скосен. Влиза в салона и вика, кой ми боядисал коня в жълто? Тишина. Питам за последен път. И някакъв ковбой канара излиза. Добре да я казва, Джо. Може да идеш да го лъснеш. Стига сте дрънкали глупости. Ако искате, сядайте да пиете уиски и тогава трънкайте. Аз влизам. При толкова много мед в кацата, аз не излизам. И аз оставам.
Май ще стане нещо по-сериозно. Карти? По-добри от тия не могат да станат. На мен две. Една. Аз май ще разкарвам. Настроението е като при погребението на баба. 500. Ако няма друго, трябва да си платя и найема за обора. Време е за по-голяма сума да стане дума. Май някой ще трябва да реже дюшека да вади от сухото. Ти го казваш. Това е наследството на леля ми. Не е била бедна, сестричката. Още 1000. Знам, че играя с нещастници, но с лула не става. Приятелю, това недоверие боли. Мислиш, че искаме да те прецакаме? Само сухо. Май, че някой му изял десерта като дете. Затова на никой не вярва. Писна ми. Аз гарантирам за тия $1000. Покера е като със смъртта. Всеки умира сам. След като за това говорим, аз поемам неговите $1000. Разбрахме ли се? Наистина жалко. Свърши доброто настроение. По-добре за миг шубе, отколкото цял живот мъртъв. Тая мъдрост ще доживееш до старини. Моя хороскоп пише, че ме чака светло бъдеще. Един момент. Лу, можеш ли да гарантираш и за мен? Естествено. Тогава сложи още 3000, ако искаш да видиш. Почва да се поти. Мисля, че няма достатъчно дърва в пещта. Това е някой дребен фермер, който сега трепери за 10-те си крави. Скъпи приятели, кучно ми става. По-добре да свършваме партията. Не пипай парите, или светлото ти бъдеще свърша с куршум в челото. Хубави приказки. Само че за да убиеш някой, трябва и втори. Не е ли малко смешно да те застреля собствения ти пистолет? Я да видя. И с тия пари ли си щял да ме цакаш? Къде съм попаднал пак? Хайде, момчета, до удоволствие. Така ти се пада. Малко помощ. Обратно при бутилките. Поздрави на господата. И ако ги пипна още веднъж да мамят, направо ще им издърпам ушите. Затворено е. Тя ги разправи на корема ми, не на мен. Мисля, че някое горско животно ще се оплаши, като го чуе как кърка. Да няма пълнолуние. Гладен съм. Твой проблем. Не си падам по лошите майтапи. Аз пак мразя неканени гости.
Почна съвсем безобидно. Играха си покер, залога стана по-голям и по едно време стана страшно. Русия Гринго ги натупа здравата. Изпотрошиха всичко. Видел ли го беше по-рано това момче? Не, и хич не искам да го виждам повече. Вие то тип познавате ли го? Нещо малко познат ми се вижда. Ще по-скубя перата на това птиче. Дигам с 2000. Ще ти се, нали тлъстю? Не съм тлъст, аз съм представителен. 530 грама съм свалил. За 2 години ли? Никой не иска да играе вече с теб? Не. Трябваше да натупам последните партньори, че нещо ме мотаеха. Чух, до Фриско се чух. Ако продължаваш така, само чакалите ще искат да играят с теб. Не дей да си блъскаш тиквата за това. Ако станеш болничен случай, нали ще трябва аз да шаря? Моите проблеми да имам. Трогателен си. И така, дебелак, копнежа ли те води? Не, западния вятър, казвай. Преди една седмица са нападнали един влак. Не съм бил аз. 300 000 долара в злато са сменили собственика. Някой май пести за пенсия. И историята продължава. Всички, които са били във влака, хладнокръвно са били убити. Мъже, жени и деца. Невероятно. И няма свидетели? Били са професионалисти. Ние двамата познаваме всички мръсници в тази страна. Кой би могъл да бъде това? Знам ли аз? То ме питаш. Пини. И аз не знам, ако единственият преживял не бе умрял в моите ръце. Успя да ми каже нещичко. Въпреки тежките си рани, успя да каже как е станало нападението. Я помисли, кой е работил винаги без свидетели? Светкаш ли? Не става. Който и да е, кажи ми. Мисля си за Бил. Нашия стар общ приятел Бил Сан Антонио. Шашкаш се, а? Шашкам се от твоята глупост. Казвам ти, Бил е Бил. Слушай, тлъстьо, ако продължаваш да откачаш, ще трябва да търся нов партньор. Нищо чудно, че сме вечно фалирали. Слушай, нахалнико, това е жп линията между Ел Пасо и Кениан Сити, около 300 мили. Златото е натварено в Ел Пасо. От многото следи, които намерихме там, без проблеми може да се установи къде бандитите са нападнали влака. Ето тук. Това е финт, за да се прецака шерифа. И шерифа се прецаква. Ще ти кажа, предполагам, че 2 дни преди нападението тия типове са били тук. И диаметър 2 мили са оставили много следи. Стар номер, после са тръгнали на север, до реката. И тогава братчетата са яздали по реката, обратно в Ел Пасо, и там съвсем спокойно са изчакали тръгването на влака. И като обикновени пътници са се маскирали, пръснали с целия влак и чакали. Когато влакът е бил горе-долу тук, почти до мексиканската граница, те са избили всички, хладнокръвно планирано и извършено. Толкова бързо, че никой не е могъл да се отбранява. И ескорта на златния транспорт не е имал никакъв шанс. Влакът е спрял насред път, сандъците с злато са разтоварени и всичко изчезва като пушек. А влакът с кръвия си товар продължава за Кениан Сити. Фалшивите следи на север направиха точно това, което са очаквали. Шерифа и кавалерията юркат бандата там, където нея я няма. Гонят фантом. А момчетата са на 250 мили южно от границата, ето тук. Познавам само един, който е достатъчно интелигентен да измисли такова интелигентно чудо и да го довърши. Главореза Бил Сант Антонио. Това нападение носи неговия почерк. Не можеш да бръкнеш джоба на гол човек, а мъртвеца не може да ограбва влак. Ти ми каза, че се печел в адския огън, обаче той според мен има като котките 9 живота. Не искаш много да се потиш. Санго, разбери. Тази игра ние имаме скрития Саф Ракава. Първо, той не знае, че ние сме разбрали играта му и затова се чувства, че е сигурен. Второ, знаеме къде ще го търсим. Трето,
старата ни изпитана тактика. Гониме по-отделно, а удряме заедно. Какво ще кажеш за моята идея? Хайде, отвори уста. Не си падам по този номер. Освен това, може ли да те попитам скромно, какво ще бъде нашето от цялата тая работа? Транспорт е бил застрахован и застрахователната компания предлага голяма премия, ако успеем да върнем на собствениците златото. Тази работа може да свършим за нашата страна. Не съм избягал от баща ми от 13-те си приятеля, за да ми даваш акъл ти. Не се надувай. По-добре ми кажи какво точно стана тогава. Вече спя. Така да бъде. По-добре ми. Кажи, какво стана тогава? Кво е това кисело вино? Ще ми изгори червата. Не ми пипай гаджето. Имаш повече къл от един куминен чистач, каза дявола. Много си сладък. Знаеш ли, че и с тоя бих поиграла? Защо тахово момченце не съм го виждала още? Той събира птичи говна, наторява нив. Я се разкарай. Не си падам по такива дрънкащи жени. Мълчи, крава такава. Ich bringe 100. Влизам със 100. Твоите 100 и още 100. Ich erhöhe 500. Дигам на 500. Ich bin dabei. Влизам. Jetzt bin ich richtig gespannt, ob du auch so. Много съм любопитен, дали ще имаш такъв късмет, когато аз давам картите. Sprich mal ganz deutlich. Я говори по-ясно. Ich hab nur laut gedacht. Просто мисля на глас. Невероятен късмет имаш, приятелю. Късмет ли? Това не е късмет. Ах, ето кън. И 100 години да играеш още, няма да се научи. Много ти е празна тиквата. Що? Добре си живея с нея. Was mache ich denn falsch? Къде бъркам? Просто си много любопитен. А любопитството в покера струва пари. А ако съм любопитен да знае дали и ти играеш с 5 карти като мен, не се смейте на най-добрия ми приятел, тапанари. А ти наистина си ми най-добрия приятел, нали? Тук само един ще се смее. И то аз. Така ли? Стой! Махнете пътлаците. Не е много любезно. Използваш доброто ми настроение. Не се притеснявай. Все някой винаги е използван. Старо мексиканско селско правило гласи: не храни кон, когато не можеш да яздиш. Не бива в живота да очакваш благодарност. Обаче в твоя случай наистина съм разочарован. Ти забрави, че аз те научих на всичко. Да яздиш, да стреляш. Бедното татенце, не си отваряй толкова устата. Ти не се прави на бабуите. Давай на въпроса. По-спокойно. Най-напред остави парите на масата. Иначе ще изгорят с теб пада. Ако обаче ти си по-бърз и ме убиеш, очаквам като свой най-стар приятел ти да поемеш разноските по погребението. Колко хубаво! Най-сетне слушаш какво ти казва приятелчето. Нищо, че бедата те съветва. Трябва да се правят компромиси. Повярвай.
Кофти компромис е по-добър от загубена битка. С това ви доказах, че става и без насилие. Няма защо да се вади патлака винаги, когато искаш да вземеш чужди пари. Става и с нежни приеми. Пред другото, ако нещо ми се случи по време на схватката ми с приятеля Санго, не му отмъщавайте. А сега се разкарайте навън. Не искам да присъствате на тази семейна сцена. Това е нещо лично между мен и него. Всички ще се погрижат правилата да бъдат строго съблюдавани. Излизате и палите от всякъде. Искам хубав огън. Толкова хубав, че никой да не може да твърди някога, че е гледал как трупа на един или другия се е пекъл на огъня. Барт, дай му пистолета. Помниш какви са ми указанията. И ще чакате, докато колибата не изгори. И така, момчето ми, най-сетне сме сами. Жалко, че нашата дружба така свършва. Може да не вярваш, но аз винаги съм те харесвал. Сега ще се разсиври. Този път загази. Какво говориш? Може да ме издухаш, както и да е. Моите приятели ще те гонят навсякъде. Няма да имаш една спокойна минута. Кучешки живот. И не забравяй, Санго, аз имам много приятели. Защо не излизат? Времето ти изтече. Може и да ме издухаш, както и да е. Моите приятели ще те гонят навсякъде. Няма да имаш една спокойна минута. И не забравяй, Санго, аз имам много приятели. Изчерпиш ли, юнак? Няма да имаш една свободна минута. Шаде да сме.
Жалко, че нашата дружба така свършва. Вярваш или не? Аз винаги съм те харесвал. Добър ден, приятелю. След 2 часа тук ще дойде един дебелак. Може да ругае. Дай му коня и му кажи, че съм съгласен. При едно условие. Искам 70%. Той ще се сети. Ти беше на погребението на Бил. Как мина? Опитай се да си спомниш. Важно е за мен. Шли въпроси. Хайде, не се преструвай. Червенокосия, дето вечно правеше циркове. Погребението на Бил Сан Антонио беше празнично. Момичетата се бяха нагласили по най-празничен начин, а господата по изключение си бяха сменили ризите. Надписа на неговия кръст подходеше на скромния му живот. Тук почива Бил Сан Антонио, най-бързият стрелец на света, който падна след измяна. При мисълта, че най-сетне мога да поделят пятката, всички избързаха. Въодушевлението бе още по-голямо. Моят приятел и аз искахме да започнем ново съществуване с тези пари. Когато стигнаха тъй наречената съкровищница, ги чакаше зловеща изненада. Плячката бе изчезнала, потънала в дън земя. Това е бил Цанго. Защо с нощи го пуснахме да си тръгне? Как можахме да бъдем толкова загубени и да слушаме Бил? Това проклето куче ни измами. Останал тук и ни ограбил. Докато сме били на погребението, той е вдигнал всичко. Аз ще се погрижа той мръсник златото ни да му приседне. Бил искаше групата да се разпусне след неговата смърт, но след тая гадост ние оставаме заедно. Всички бяха убедени, че ти си взел мангизите им. Честно казано, аз и днес вярвам в това. Месец по-късно срещнах отново там-там. Каза, че Барт изчезнал също след погребението. Значи от Барт е слуха, че в мен е злато. Слух ли? Че кой ще го е взел? Така ли иначе бандата се разпадна. Всеки искаше да те пипне насаме, за да не дели с никой. Говорих на там-там като на болно пиле. Убеждава го да остане тук, да се ожени за мен. Той обаче мислеше само за златото. И заради него загина, като всички други.
ist alles andere als ein Gerücht. И това наистина не е слух. Жалко. Беше мило момче. Добър като Агне. Аз стрелях с револвера на Барт. Барт, дай му патлака. Разговорът беше приятен. Lecker noch, Piende. Seit Bills Bande die Gegend nicht mehr unsicher macht, werden weniger Särge gebraucht. Leichen sind rar geworden, zu dumm. Няма вече трупове. Много не върват ковчезите. Трябваше да търсят нови начини за преживяване. Нали трябва да се живее? Почнах да поправям сега часовници. Припечелвам горе-долу. Ich habe einen eiligen Auftrag, ich muss weitermachen. Имам свещена за ръка. Трябва да продължавам. Я кажи, ковчега за Бил, ти ли го направи тогава? Разбира се, че кой друг? И сам ли го положи в ковчега? Естествено. Не беше проблем. Малко беше останало от него. Можеше да влезе в детски ковчег. Тя ми кажи малко по-подробно. Не се ли сещаш? Огъня малко беше оставил. Мисля, че големите мръсници горят повече от малките. Искам да те питам още нещо, старче. Моля. Ако трябваше се закълнеш, че това в ковчега е бил Сант-Антонио, ти били се заклел? А ти били се заклел, че наистина си го застрелял? Добър отговор на моя въпрос. Не мога да ти кажа. Казах ти, че много малко беше останало от него. Няколко изгорели отпадъка. Толкова сложих в ковчега. И ще ти дам съвет. Не се занимавай с тази история, ако искаш да доживееш моите години. За какво съм и всъщност? Ich will ein Zimmer. Искам стая. Става. Der böse Blick, Freundchen. Що за лош поглед, приятелю? Gefallen dir meine Stiefel nicht? Моите бутуши ли не ти харесват? Харесват ми, особено левия. Übrigens, amigo, Hühner. Между другото, амиго, пилетата не се скубят против косама. За това значи супата ми никога не е вкусна. Ausgeschlafen habe, rupfen wie ein Hühnchen. Като се наспия, тебе ще те поскубя. Как ли па не? Thank you.
gehört? Entschuldigung. Nee, ist am Guch. Zu erschrecken. Der Kadame, plaschisch. Gefährlich, vielleicht ein Berglöwe. Irre, komisch. Komm, wir spielen weiter. Nein, bilo njakoja puma. Glupst. Ja, das ist svirim. Pepe, kennst du den Vogel? Nein. Du, Miguel? Nein. Der ist nicht aus meiner Gemeinde. Macht Spaß, so locker rumzubaumen. Irre bequem, ja? Eh? Und gut. Gut Job noch hier, ja? Lass mich runter. Versteht ihr? Dobre protiv Kotopat. Ich will weg. Iska da se macha mai momčeto. Amigo. Dumma da ne stava. Sagst du uns, wie du heißt? Amigo, kaži kak se kazvaš. Искаме да разберем кого ще погребем. Валете ме долу, ще говоря само с Бил Сан Антонио. Bisschen verrückt in der Birne, hä? Maja, nešto lud? Кого искаш да говориш? С Бил Сан Антонио. Като те пратим в Ада, ще поговориш с него. Не прави глупости. Трябва да говоря с вашия бос, независимо как се казва сега. Тая няма да стане. Боса няма приемен час. Не мисли, че иска да говори с теб. Ние ще се оправим. Ще те избиеме тия мерати. Елате, избивачи. Jetzt kommt der Schwinger! Und weil so schön war! Продолжаваме. Von dem lasse ich mich nicht verkochen! Doch, Bruder! Ja, няма да стане. Ще стане, братко. Jetzt mit dem Kopf durch die Wand führen! Глава в стена. А сега ти, свиня такава. Danke, amigo! Благодаря ти, amigo! Кой е следващият? Aufhören! Престанете! Наholen! Взимай!
Du willst 70% von meiner Provision haben? 70% искаш от печалбата, аз да работя, а ти да печелиш. Ще се разберем. Но не както ти си мислиш. Не дрънкай, направи нещо. Хайде. Wer hoch fliegt, fällt tief. Високо ли летиш? Лошо падаш. Някой ден ще си счупиш врата. Dein früher Tod ist eine große Klappe. Ще умреш рано заради голямата си уста. Типично. Вместо да кажеш благодаря, се заяждаш. Так викаха хората. Какво ли не се прави за партньора? Отговор. Често се прави твърде много. Ето ги, нашите любимци. Значи, моя нюх не ме е подвел. Както винаги. Ще ги вземем по-късно. Бандата може да се върне всеки миг. Покажи сега, че кръстът ти е не само за ризи да носиш. Штатлиches Gewicht, а? Добре тежи, а? Los, Halbdicker, Kiste Marsch! Хайде, дебелак, съндъка. Не можаха ли в банкноти да ги свият? Мисля, че въжето пречи. Не мога вечно да стоя така. Направи нещо. So, Bruder Leichtfuß. Nun trab mir munter hinter drei. Хайде, братко, бягай след мен. Gold drückt wirklich aufs Limit. Наистина тежи златото. Никога няма да се справя. Хубаво място да гризне дръвчето. Скучна работа. Аз ще мина напред. Ще пиша на надгробната плоча. Тук почива най-големият дебелак. Хубаво, че ме окуражаваш. Помагай! Няма да мога да се удържа. Някой ще радва да те намери сплеснат под съндъка. А пък ако захарчица потече от ушите и мраките ще радват. Няма ли да помогнеш, печелбар? Това беше. Искаш повече от 30%, защото носиш съндъка ли? А искаш и да ти помагам ли? Ако искаш пари, работи. Не дей да спиш тук. Така става. Pflege dich nicht so rum, schlafen kannst du spät. Не се мотай, ще спиш по-късно. Май трябва да го вдигаме вече. Und schnarch nicht so laut, sonst hören die Kakteen auf. Не дей много да хъркаш. Защо спираш? Какво става? Нещо интересно има тук. Du brauchst den Felsen nicht festzuhalten, der steht da schon 10.000. Не дей да държиш скалата. 10.000 години стои без теб. Wie kommt denn das Gold in das Loch? Я кажи, как ще вкараме златото в дупката? На твоя гръб? На моя гръб ли? Тая няма да стане. Ще стане. Какъв широк гръб имаш? Няма го златото. Хайде, надали са много далеч.
schnell, du kommst aus den Schwitzen. Nicht tolkova bързo, da ne se isputisch. Hey, ist das Rentier auch noch in Streik getreten? Spricht Meister Tschkova, животното. Поговорим му. Ти нали знаеш чужди езици? Айде, Катър. Ако не преплуваме до другия бряг, ще паднем долу при рибите. Ти както искаш, аз слизам. Хайде, свикнал съм с теб. Иначе няма кой да ми мрънка на главата. И да глътнеш малко, аз ще се измъкна. Не бой се. Аз не съм мръсник като теб, който зарязва приятелчето си, за да си вдига процентите. Ако продължаваш така, ще те лиши от наследство. Чакай, и аз идвам. Шубете, а? Стой! Ето, следи. Виждаш ли? Още си жив. Жив, ама мокър. По-добре мокър, отколкото удавен. Вечно се оправдаваш. Хитро беше, че скрихме най-напред съндъка. Хитро, нали аз се сетих. Докато ни няма, съндъка там е на по-сигурно място, отколкото в банката. Никой няма да се сети. А ние защо трябва да се махаме? Ще пратим телеграма на застрахователната агенция. Защо ние? Ти? Ти си откачен, ако останеш тук. Бил Сан Антонио ми дължи още 1000 долара от последната партия. Майнат им на тия мангизи, да тръгваме. Защо? Той ми дължи тези пари, така че аз ще си ги взема. Така че, направи ми една услуга, не дрънкай много. Ти няма да се промениш. Без мен ти щеше вече да си пукнал. Спасихте от отдавяне. А ти какво? Без мен нямаше да се измъкнеш с това злато. С твоите проценти ще забравиш тия 1000 долара, но не. Старата песен. Не искам рано да се пенсионирам. Та, какво ще кажеш за 75%? Аз съм готин и скъп. Нещо много скъп ставаш. Без да ме питаш, ти прие тази работа, така че сега ще приемеш и моите условия. А трябва ли? Не си падам по тия работи. Обаче, ако продължаваш да нахасваш, ще ти покажа къде е границата. Не се заяждай с мен и хич не се опитвай. 58 размер обувка не ме плаши. Дебелак такъв. Дебелак с 58 ми номер обувки, сега ще те набие с главата в земята. Добре. Но преди това ще ми отговориш на един въпрос. С удоволствие. Питай. Хайде, давай. Знаеш ли на какво приличаш, след като съм свършил с теб? Ходещ храст? Ще приличаш на паркинг за бизони в физиономията. Ти и без глава ще останеш. Това ти беше за проба само. Чубете, от моя отговор ли? Слизай, страхливецът.
Идвам. Плотлив, wie du bist, fällst du auf dasselbe Ding. Като си дебелак, постоянно си падаш на главата. Кай мръсник. Gute Nacht. Лека нощ. 75%. Над 75%. Благодарен мръсник. И ще си го вода от къщи тоя. Едно грешно движение и ще ти издухам тиквата. За нашата добра стара дружба. Разчитах на всичко друго, само не и че отново ще те видя, Санго. Виж какви работи стават. Но аз мразя изненадите. Ние хората ставаме все по-лоши. Човек си прави един излет, мисли, че света е наред, връща се, а какво да види? Родината оплечкосана. Трима мъже мъртви, а не канените гости базирали. И лошото е, че сме приятели с тия хора. След като си мъртъв, как да ти викам? Ваша светлост, ваше преподобие? Трудно е за честен човек като мене да говори с човек с твоите трикове. Много елегантно базира. Сърдиш се заради един халосен патрон ли? Твоите бяха истински. Не знам защо се сърдиш. Можех да те убия, аз обаче се сетих за нашата стара дружба. Ще си подмокри очичките. Използваме като примамка, за да отвлечеш вниманието от себе си. Твоите хора ме гонят по цял свят, а ти изчезваш най-спокойно. Познах. От ден на ден проблемите ми се разрешаваха. Във всички федерални щати преустановиха търсенето на моята глава. Толкова елегантно се уреди и другия проблем с старата банда. Няма нищо по-хубаво от това да започнеш нов живот. Я кажете, кой тарикат ви каза, че аз не съм гризнал дръжчето? Лоша работа беше тая при влака бил. Един човек беше още жив, когато го открих. И неговия разказ ме наведе на мисълта, че ти все още не си фада. Тъжни времена, на нищо и не можеш да се доверяваш. Трябва сам да си свърша работата. Барт, разочароваме. Те трябва по-добре да си избирам хората. Я не дей, ти забравяш, че си мъртвец и че нямаш никакво бъдеще. Шегаджия, да не говорим за бъдещето, да говорим за настоящето. Къде е златото? Помислете, аз ви спасих живота. Моите хора искаха да ви очистят на място. Казвайте, къде сте скрили съндъка? На мен не можете да ми кажете, че съндъкът е потънал в реката. При мен тия не минават. Не искам да съм любопитен, обаче защо се дърпахте? Много съм любопитен. Кой от вас пръв ще започне да пее? Сега ще приказваш ли? Или искаш да изпиеш кладенеца? Не бързаме. Ах, дурант! Тъпо куче.
Na, unterhalten wir uns jetzt. Сега ще си поговорим ли? Къде е златото? Рейчард! Говори. Холда ми ним! Пускай го. Даго, коме е? Даго, ела тук. Солънга еш век пен, да сту я ниман... Докато ме няма, никого няма да пускаш. Ясно ли е? И Барт и Фредерико няма да пускаш. Независимо какво ти викат момчетата, вратата остава заключена. И камъни да падат, няма да отваряш. Може би ще позабавиш, докато го поразмекнеш. Жилово е момченцето, но до сега в твоите ръчишки всички са приказвали. На теб разчитам, пускай резето. Тие двамата почват да ме ядосват. Трябва да пий на нещо. Рано или късно ще вземем златото. И Барт и Даго са експерти. Не бива да им пречите, докато работят, но не ги изпускайте от погледите си. Вие двамата ще наблюдавате как Барт разпитва Русия Гринго. Мърдайте. И ако има номера и нещо спре, стрелите в краката му. Не си падам по мъртви сътрудници. Не могат да бъдат наказани за грешките. Фредерико и момчетата ще гледат да не би Даго да възира през тунела. Що ние не се погрижиме за двамата, Гринго? Защото аз не искам това. Знаете си работата? Хайде, не се прави неуморен. Следващата баня се чака. Ако ми помогнеш да се махнем от тук, ще те отведа при златото. Я да чуем. И тогава Бил няма защо да си танцува по главата повече, но трябва да побързаш. По-късно. Продължаваме. Няма защо да продължаваме. Ако му убиеш сега, никога няма да намериш мястото, където е заровен съндъка. Прав си. Да ти издуха, мога и по-късно. Нямам шанс срещу теб. Знам това. Ти си твърде бърз. Точно така. Махни ми въжето. И без номера. Къде е златото? Thank you.
da, es wartet auf dich. Tukje, čakate. Ti uspja. Kopaj. Davon war nie die Rede, mein Freund. За това не сме приказвали, приятелю. Мах ми, нише видим, фанган сугар. Не ме ядосвай, почвай да копаеш. Bürstchen, bildest dir tatsächlich ein, dass ich vor dir... Истина ли си мислиш, че ме е страх от теб? Време е да кажеш довиждане на света и на никой няма да липсваш, нещастнико. Вади пистолета. Предател. Свинщина. Казвам ти, Бил. Той върти номерата заедно с Барт, иначе грингото нямаше да избяга. Не е верно. А кое е верно? Знаеш ли, бях малко придремал. Когато се събудих, видях, че единия беше с прерязано гърло. Идиот такъв. Значи, че Бил заспал за няколко минути само. Мислех, че втория ще гледа. Защо не ги последвахте? Как? Без коне, какво означава това? Оказва се, че само седлата са останали тук. Конете ги нямаше. Не може да бъде. Как тази свиня не е чула как са тръгнали всичките коне? Ще ти обясна. Ела, имам някакво лошо предчувствие. Така си и мислех. Обвили са копитата на конете. Старият индиански трик. Но това доста време е взело. Та няколко минути ли си спал само? Нали така каза? Да. Да. Хуан, Хулио, ви имам нова слова. Работа ни чака. Имате и за нас работа? Да. Гледайте да не заспите. Уиски. Уиски. Ich glaube, Freund Gummischuh. Мисля, приятелю, че би могъл да ми направиш една услуга. Was für ein Gefallen? Каква услуга? Ich möchte, dass du einem alten Freund von mir. Искам да предадеш важно съобщение на мой стар приятел. Да, с удоволствие. Na, siehst du? Ето виждаш ли? Du nimmst das Pferd, das direkt vor der Tür an. Взимаш коня, вързан пред вратата. Отиваш при боса на бандата и му казваш, че искам да си разчистим сметките. Точно така му казваш. Да, тръгвам. Du weißt doch, wen ich meine, nicht wahr? Нали знаеш кого имам предвид? Да. Да. Ich weiß Bescheid. Знам. Wie schön, endlich mal. Много хубаво. Най-сетне един нещо да знае. Das war der bescheidene Rat, mich nicht zu verladen. А това беше съвет да не ме прецакваш. Ich hab verstanden. Разбрах. Da wir gerade dabei sind, tust du mir noch einen Gefallen. И след като сме на въпроса, искам още една услуга. Без проблем. Sag ihm, weglaufen bringt nichts. Ich finde... Кажи му, че няма смисъл да бяга, защото ще го намеря. Si, señor. Dagos, mach auf! Befehl! Dago! Отваряй, заповед от боса. Трябва да пипнем малко този гринго. Заповед от боса. Той е ужасно сърдит. Барт и другия гринго са изчезнали. Отвори вратата. Ще разбера къде е заровено златото. Това твърдо главие няма да ти помогне. Ще хванем този гринго, независимо дали искаш или не. Какво става? Ще станеш ли разумен? Ich warte nicht ewig. Няма вечно да чакам.
Teufelchen, wie heißt das? Приятелче, как се вика тая игра? Грубе? Носа в пръха? Моля ви, не ми правете нищо. Трябва да предам важно съобщение на вашия бос. Казвай. Ей, очиларке. От кого е посланието? Моля ви, пуснете ме. Трябва да стигна до вашия бос. Той винаги черпи по едно, когато му носи съобщение. Може този път да черпи едно двойно, защото това, което ще му кажа, ще го зарадва. Кой те прати? Един рус. Каза да си да... Къде е този тип? Иска да разчиства сметки. Къде е? Салона. Даго! Даго! Ще те очистим. Ще ти кажа къде е златото. Даго! Сай фернюнстиг! Даго, бъди разумен. Ако го пребиеш, той не може да ни каже къде е скрито златото. Не си падаш по доброто възпитание. Тие двамата не ми харесваха и без това. Така че, давай на въпроса. Разбрах твоето послание. Искаш да си разчистваме сметките. Том трябва, а не можем ли да се разберем, а? Имам една идея. Пак ли нещо гнило? С теб може да се говори. Както помниш, преди една година бях загазил. Много хора искаха да ме заровят. Голяма награда бях обявили за главата ми и лъвците на глави навсякъде ме дебнаха като лешояди. Da bin ich allen zuvor gekommen und habe mich selber ins Aus befördert. Сам се очисти. За съжаление, някъде по пътя... Gute Frage. Защо по-рано не пускаше такива приказки? Защото в бизнеса винаги по-силния има право. До вчера бях по-силния, обаче направих грешката да замина. Имах среща с един приятел, не исках да го измамя. Това беше важен човек. Успях да пипна една тлъста рибка. Голяма награда ще падне. Не дрънкай, дави на въпроса. Не дай да ставаш нетърпелив. Слушай, момчето ми. Тая рибка можем заедно да я издърпаме на брега. Ти и аз. Чудесно. Ти си печен мошенник. Стига приказки. Ще ти обясна как става. Нещо ме майтапиш, а? Стига стари истории. Мога само да ти се извиня. Хайде. Не прави глупа си, Даго. Ние сме ти приятели, но не и мой. Не бързай! So wie du Leute einwickeln kannst, ich fall auf dein öliges Gewäsch nicht rein. Няма да си падна по твоите приказки. Мене няма да ме завиеш около пръста си. Шубете, че си с гол задник на гореща печка и се чудиш как да отървеш главата. Не можеш обаче да ме купиш. Твоя бизнес смърди. Ти не си ли забелязал, че всичко, което съм правил последните години е било перфектно и не е имало провал? Не си ли се питал как става? Само късмет ли? Не е само късмет. Ще ти кажа, собственика на банката в Ел Пасо е много внимателен човек. Всичко е застраховано страхотно. От него разбрах кога тръгва влака от Ел Пасо и какви са наградите на застрахователните компании. Всичкото това е детска игра за мен. 50% никакъв риск за него, никакъв риск за мен. Чиста сделка.
Това нещо идва веднъж в живота. Казвам ти, това е моя лична златна жила. Той е банкер, ме посъветва да се разкарам от този свят. Повярвай, ти си единствения, на който съм се доверил някога. И знаеш ли защо? Защото имам хубави сини очи ли? И това ти помага. На теб мога да вярвам. Нелешно това гръбче. Защо не? Още 10 минути и май ще пожелаш да ме установиш. Мисля, че бях достатъчно търпелив, но сега ми писна. Ако те послушам още малко, ще окажа, че ти си предводител на адвентистските поклонници и хапваш само марципан в неделя. Истината е, че си най-гадният отвратителен плъх на света. Така, а сега финалното представление. Номера преди една година, който ти направи с мен. Сега аз ще го повторя. Как? Камъните тук не горят? Май няма да го повторим, както тогава. Какво говориш? Обаче с динамит лесно се взривява. С един гръм дявола ще те отмъкне в ада и този път няма да се върнеш. Дължах ти тази услуга. Можех и по-лесно да го направя. Знаеш, че стрелям по-бързо от теб. Обаче искам да те видя как се потиш. Да те видя как посивяваш от страх. Хвърлете пистолетите. По-бързо. Естествено. Тък му стане весело и ти се месиш. Ти откачаш ли? Ако го дадеме заедно с златото, има допълнителни мангизи. Това е моя сметка. Искам сам да си разчистя. Той ще литне във въздуха. Аз него и златото, така ли? Не се безпокой, старче. Златото вече не е в този скапан съндък. За толкова ли глупав ме имаш? Празният съндък е тук, за да заблуди тъпия бил. Какво? Ти ме ебаваш. Естествено. Трябва и си да носиш. Стига, писна ми от вас. Махнете се от съндъка. С чувства, приятелю, да не закъсаме всичките. Идиоти такива. Целият свят пълен с идиоти. Защо не послушах мама и не станах железничар? Късно е вече. Du linke Socke, jetzt ist deine Uhr abgelaufen. Мръсник такъв. Сега вече времето ти изтече. Ръката ми. Не се посирай. Няколкото минути живот, които ти остават, ще изкараш и с една ръка. Интересно сега как ще избягаш от лелята с косата. Дигни колта. Thank you.
ich mir schon lange gewünscht, dich auf dem Bauch kriechen zu sehen. Od dawna myślałem, gdy ty widzę, da lade się pokorem. Bas drža. Чейка то бебе си бил толкова тежък, толкова си дебел, колкото изглеждаш. Сънувал някакви глупости. 70% гефаслът и Вайстенберг е върз унтергестърт. Сънувах, че искаш 75% и че някакви скали падат върху нас. Така ме боли всичко. Якви сънища. На къде сме тръгнали? На север. Мисля, че там ще намерим доктор, който да ти оправи тиквата. Бая ще поработи, но ти ще го преживееш. Ти наистина ли искаш 75%? Казах го, за да те ядосам. Като си ядосан, си по-готин. Така ли? Така да бъде.